Внесените промени в Кодекса за социално осигуряване, които предлагат нови условия за втория стълб на пенсиите, ни станаха повод за пресконференция на Гражданския съвет на Реформаторския блок. Мартин Димитров, Гроздан Караджов и Георги Ганев предупредиха, че държавата подготвя национализация на индивидуалните партиди от втория стълб на пенсионното осигуряване, което според тях може да е втората голяма кражба след КТБ. Първо трябваше да има и трябва да има стрес-тестове. Първо трябва да има оценка на активите на пенсионните дружества, което се случи, като гледам чак към края на годината, декември месец. И след това, след като знаем диагнозата, след като установим какви са проблемите, чак след това трябва да се мисли за тяхното решаване. Обратното е грешно, противопоказно, съжаление и глупаво. Затова горещо препоръчваме на министъра на финансите да не внася този законопроект, а да го използва като основа за един сериозен дебат, който да продължи, както вече казах, поне 6 месеца. Най-големият проблем в законопроекта е следния. Национализация не е само, когато дойдат у вас и ви вземат телевизора. Или ви вземат колата. Национализация също така, когато ограничат правото ви да се разпореждате с вашите пари. На първо място да подчертая дебело, че става въпрос за национализация в смисъл на ограничаване на частни, лични на хората, дадени им от Конституцията и от закона имуществени права. Абсолютно равносилно е това, което се предлага в момента, да се премине към вариант, при който единствената възможност, когато човек навърши пенсионна възраст, да получава пожизнена пенсия от общ пул, естествено в момента, който човек избере пожизнена, веднага възниква актюерския момент и съответно няма как да се избегне въпроса с общия пул, но ако човек избере да се изтегли парите изцяло днес, още при навършването на възрастта, или ако избере да получава срочна пенсия, не пожизнена, тогава този актюерски елемент не съществува. Той има натрупа на лични свои пари, това го гарантира Конституцията, говорим за решение номер 7 от 2011 година на Конституционния съд, където изрично се казва, че това са лични пари, това, че са дадени на хората с закон, не означава, че с закон могат да бъдат отнемани тези пари и тези права на хората. Втората пенсия възбуди интереса на икономисти и застрахователи и успя да обърка всички. Преди седмица финансовото министерство качи за обществено обсъждане проект за промени в Кодекса за социално осигуряване и предложи всички събрани до момента и в бъдеще пари от частни фондове да се събират на едно място. Министър Владислав Горанов уточни, че е готов да оттегли предложението, ако това мнение надделее. След първоначалното объркване май настъпи период на одобрение на идеята. В студиото се бивши социален министър Иван Нейков и икономист Румен Галабинов. Добре дошли на двама ви. Здравейте. Да започнем с уточнение на предложенията. Какво точно предлага финансовия министър? Финансовия министър предлага 64 страници предложения. И по-моему ще направим грешка, ако концентрираме изменението, дърчем в една или втора точка. Пипа се абсолютно всичко в модела. С каква цел? Хубав въпрос. Да минем на следващия. Никой не знае. Всъщност, защо се прави всичко до това в момента, няма отговор на въпроса. За да се избегнат дефицити, значи, в застрахователите, доколкото разбрахме, нали така? За възможно да е. До дефицити. А сигурни ли сме, че не е да отклоним вниманието от гюротията по избирателния кодекс, примерно? Никой не знае всъщност защо се прави. Променя се начина на управление. Променя се продукта. Променят се самите продукти, които хората, осигурените лица ще получават. Променя се начина на изплащане. Всъщност няма нито един от елементите на втория стълб на капиталовите фондове, който да не е засегнат в тези 64 страници изменения. И онова, което е притеснително, не е притеснително, че се променят нещата. Тази уредба е създадена преди 18 години. Естествено е, че тя трябва да се развива, трябва да се променя. Но начинът, по който се прави, е притеснителен. Кое е в начина? Кое точно ви притеснява? Въобще не е консултирано това изменение с осигурителите. Така, работодателите. Не е обществено обсъждане. Казаха, че на тристранка може би ще отиде, значи, и ще се обсъжда там. Много интересно. Обществено обсъждане от 2-3 седмици в рамките на
светлите празници. И междувременно неофициалната информация, че проектът вече е внесен в Министерския съвет, т.е. вие си го обсъждайте, но ние вече сме го внесли. Добре. Значи това не може да бъде. Така можеш да обсъждаш какъв вид домати тая година да съдим. Но когато обсъждаш осигурителен модел и искаш и имаш някакви идеи да промениш толкова радикално нещата, сядаш с всички заинтересовани страни. Доколкото разбрахме, това изпълнение на европейски изисквания. Така ли е, господин? Няма такова нещо. Извинявайте. Просто няма такова нещо. Мисля, че това, което държавата в момента се опитва да направи с тези предложения, е да сложи бинт на здрава глава. Защо? Ами защото в случая ние още нямаме категорични изводи, първо от проведен такъв преглед на активите в пенсионно-осигурителните дружества и в пенсионните фондове. Това те първо предстои да се случи във втората половина на годината. Както и подобно в банките се случва под формата и на стрес-тестове. Някой казва, че вероятно се очаква да има дефицити и затова, за да се избегнат тия дефицити и притеснението на хората. Нека нещата да ги сложим стъпка по стъпка. Нека това първо да мине. Но вие представяте ли си да се прави такава проверка и да се установят дефицити? Сега, момент. Значи, тук се касае за следното, че ако такива предложения бъдат приети, избора ни става все по-малко личен на нас, пенсионно осигурените лица, родени след 59-та година. И в случая за това, че всички ще бъдем гарантирани от държавата, че ще си получаваме втора пенсия пожизнено, ние губим избора си, нали, за управление на своите собствени пенсионни спестявания. Защото пенсионното осигуряване има преди всичко спестовен дългосрочен елемент, здравното е преди всичко рисков, нали, елемент. И в този смисъл, вместо да вървиме към по-голяма диверсификация на модела, от едностълбов на двустълбов, тристълбов, примерно имаше предложения за мултифондове, за по-активно управление на инвестициите, според желанието на осигурените лица, ние отиваме до стесняване на модела, и той започва да прилича този пул, този пулинг, който се прави, започва да прилича много на вноските, които се събират в НОИ и изплащането на пенсията по първия стълб. Тоест там имате изплащане пожизнено, но нямате унаследяване. Дайте да разгледам. Така и тук се губи унаследяването с тези предложения. Този общ пул, какво представлява, господин Нейков? Какво според предложенията представлява и какво според вас трябва да представлява? Ще ви отговоря. Само молбата ми е да се върна на вашата забележка. И това е вярно, че вносителът казва, Европа иска тези изменения. Нищо подобно. Какво иска Европа? Европа иска, когато се правят актуерски разчети, в момента в България правенето на актуерските разчети се прави за мъже и за жени. И в основата на тая разлика стои различна продължителност на живота на мъжете и жените. Европа казва, не ги делете на мъже и на жени, защото постепенно ще се приближават годините. Това и е нормално, и може да бъде обсъдено, може да бъде изменено, и няма що заради мръсната вода да изфърляме и бебето. И сега връщам се на въпроса, другия въпрос за пула. Има загриженост и винаги е имало. И когато създавахме на времето в 1998 година уредбата на капиталовите фондове, идеята беше да има сигурност, че човека като си внася парите, като му се управлява тези пари, като има доходност, един ден той ще получава пенсия, ако е избрал пожизнена, ще я продължава докато е жив. И има един пак актуерски елемент. Ако се окаже, че този човек живее по-дълго, отколкото е прогнозирано в актуерските разчети, откъде ще дойдат парите за този по-дълъг живот, който има? Дай Боже да го имат всичките, да го имат по-дълъг живот. И още тогава е записано в модела ни, записано, че ако парите по личната партида на човека, плюс парите, които са дошли от управлението на доходи, на тези негови вноски, не стигнат, тъй като той се оказва, че живее по-дълго, не стигнат за пенсия, тогава фондовете плащат със собствени средства. И фондовете вече много години предлагат как да бъдат създадени резервите. Едно от предложенията, съвсем разумно според мен, е фондовете събират определени такси от хората за това, че управляват парите. Те казваха, дайте от тази такса, да разделим таксата, която се удържа от хората. И една част от тази такса да почне да се трупа като резерв.
Ако не дай си Боже, се окаже, че парите в тази лична сметка не стигат. Тоест има и виждане, има и предложение, но ти да вземеш сега да кажеш, защото някой ще преживее, ще съберем парите на всичките, това означава правиш първи стълб. Втори поред първи стълб. Нищо лошо, само че ние премахваме личната собственост на хората върху техните вноски. Ма каква това... лична собственост, ако застрахователните дружества не са сигурни? Вие представяте ли пенсионно-осигурителните? Ако се окаже при този стрес тест, че половината от тия пенсионно-осигурителни дружества нямат никакви пари, ние какво ще правим? Чакайте малко. Извинявайте. Къде ще са парите? Значи, това, което казвате, не само не е вярно, ами е опасно, което го казвате. Аз от вашата медия няма да допускате. Няма да допускате. Моля ви. Значи, гледат ви хиляди хора ще кажат, няма ни парите. Нямате право. Нямате право да го кажете. Ако се окаже, че е така... Вие сте, значи, от трима дни, само аз не съм осигурен, просто защото съм с повече бели коси от вас, двамата. И вие и двамата сте осигурявани. Вие също сте били осигуряван? Не съм в универсален фонд. Да. Роден съм преди 1960 година. Да. Боже, тайна разкрих. Да. Зато и не съм осигуряван. А вие сте заинтересовани, тъй като и всички, това са 3 милиона и 200 хиляди души така са осигурени. Тези 3 милиона души всеки ден могат да видят какво става с тяхте. Буквално всеки ден до 16 часа, всеки фонд, проверете фонда, в който вие сте осигурявана за втората си пенсия, всеки ден дават какво е станало с вашите пари. Тези пари не стоят някъде в куфари и някой ще ги вземе с куфарите, ще избяга. Тези пари непрекъснато, всеки ден се инвестират. С вашите пари някъде българин работи, някое българско предприятие работи и българина работи и получава заплата. И тази инвестиция всеки ден се проверява от Държавна финансова комисия. ДФК проверява всеки ден. Приемаме, че няма никакъв проблем с парите тогава. Може да има проблем, ако има лоша инвестиция, има криза, има инвестирало е в държавни ценни книжа. Именно, значи ми позволете половината... да допускам, че е възможно да има ситуация, в която да има. Не е възможно да това, което вие казвате, да ги няма парите. Добре, парите не да ги няма, да не достига. Аз мисля, че значи тук мотивите на Министерство на финансите ни провокират към много въпроси. Първи въпрос е за въобще съществуването на двустълбов и тристълбов модел. Ами, практиката в Европейския съюз показва, че от 28 държави членки, в 21, ако не се лъжа, имаме или двустълбов, или тристълбов модел. Тоест, това е преобладаващата практика и няма нужда ние да откриваме на ново колелото и да правим някакви нови изобретения. Следващото, което е, много голямо значение в видоизменянето на пенсионната система оказва демографията. Демографията в България обаче, за съжаление, не се развива добре. За миналата година, това преди 10 дена излязаха данните в Националния статистически институт, за миналата година, 2015 година, от доста време има задържане в средната продължителност на живот на българите, което не се е случвало отдавна. Даже има и едно 0,2 понижение в сравнение с 2014. Да кажем, че това е някаква статистическа грешка, но няма увеличение на средната продължителност на живота. Тоест, един от мотивите на Министерство на финансите за тези промени, ако е бил, че България с ускореното увеличение на средната продължителност на живота, все повече хора ще бъдат дълголетници и че няма да достигат парите, които са събрани по техните сметки. Така, обясни, министър, ще трябва да плащат. Ами, очевидно, демографията обаче не е точно такава. Заради лошата ни здравна система, ние живееме, за съжаление, не по-дълго, отколкото сме живяли преди една година, средно. И от тук, нали, аз мисля, че тези опасения не трябва да се допускат такива. Тоест, нали, този пулинг да се извърши, затова защото хората, които умират по-рано, тъй като ние се пенсионираме по едно и също време, но умираме по различно време. И хората, които умират по-рано, остатъците по техните сметки да бъдат в този пулинг използвани за другите, които са дълголетници. Так, това е най-логично. Така че втората пенсия да е гарантирана, че ще това се плаща. Не е логично. И тоест трябва това да се наследява. Това да е първият стълб. Логично е за солидарния стълб. Да. И нищо лошо няма в този принцип. Но това просто е НОИ. Зато и казвам, втори поред, първи стълб всъщност искаме едва ли не да направим. А
Другата философия на капиталовите фондове, човек си знае, това са моите пари, от тях ще идва моята пенсия. Ако в един момент си отида по-рано, дори без да съм се пенсионирал, или след като съм се пенсионирал и останат пари в моята сметка, моите наследници, деца, жена, мъж, няма значение, ще получат тия пари. Това е друг инструмент, това е друга... Това е... Одеве, докато очакваме предаването, много добра идея, така в рамките на шегата коментирахме. Дай тогава да предложим на банките всички депозити да ги съберем в един пул на хората. Защото може нещо, така. Ама не, кой прави гаранционния фонд? Правят го банките. Не го правят парите на хората, а банките са собственици. Пак с таксите. Да, с таксите. Това е предложението и на пенсионните фондове. Не да взимаме парите на хората да правим пул, за да плащаме на някой друг. Обратно, от таксите на фондовете да бъде направен допълнителен резерв, когато има нужда от този резерв, да се плаща на тези, които са преживели. Ето няма нужда, тоест... пак ще не достигне. Нали? В момента, в който нещо се случва и се оказва, че не достигат тия пари в този така наречен гаранционен застрахователен фонд, пак държавата ще трябва да се намеси или пак да се дали поравно. Така че всякакви предположения... Тук пак изхождам от мотивите, нали, на тези предложения. Възниква един друг въпрос. Дали пък няма да се повдигне като цяло средната пенсия, която ще се получава от този пулинг? Обаче и това е твърде спорно, дали в крайна сметка така ще стане. Пак казваме, остатъците, на които разчита това предложение, че ще ги събира в такъв пулинг, може всъщност, нали, да не излезе точно така. Нали, ние нямаме, за съжаление, и някакви подплатени актюерски разчети и сметки с тези мотиви. В по-голямата си част мотивите са в една писмена, така разказвателна форма и те касаят повече нормативни промени, отколкото финансов разчет на нещата. Вземате тогава, че застрахователите така премислиха и както в началото не харесваха идеята, сега вече много я харесаха и започнаха да се укротяват някакви. Напротив, тук има друг момент. Има друг момент. За първи път в предложението на Министерство на финансите, за първи път се появяват застрахователите. Може да е било случайно на думата ви, но вие пипате е един от големите въпроси. До сега с пенсионното осигуряване се занимаваха само пенсионно-осигурителните дружества. Сега всъщност се предлага пенсиите да се изплащат и от застрахователни компании. Нещо, което никога не е било в България. Никога. Това е без въпрос... Без да искам на лучка в другия проблем. Да, това е друг проблем. Но... Вие друго напипахте, още по-важно. Усещате ли, че ние тук тримата в момента стоим, чукаме си главата в проекта и викаме какво иска да направи? Какъв е големият дефицит на този проект? Той няма, това са 64 страници проект на закон, 11 страници мотив и нито една буква предварителна оценка на въздействието. Тоест, никой не предлага на обществото този анализ, за който преди малко говорим, да се седне и да се каже, ей, това, ако бъде направено, ще им се постигне това. Ако не бъде направено, ще има друго. Ако друго нещо... А закона за нормативните актове задължава всеки вносител да направи такава предварителна икономическа оценка на ефекта от този закон. Тук го няма. Защо идва това предложение тогава? Как си го обяснявате, господин Гълбин? Освен единия вариант, за който вече обсъдихме и ми се скарахте да не го допускам, може да има дефицити. Може само да предположиме, примерно, държавата не може да вземе всичките тези 7 милиарда да и 700 милиона, които са в момента в частните фондове, но с такива стъпки полека, така както беше направено преди 2 години възможността да се прехвърлят партиди от частните фондове към НОИ, сега с последващи такива предложения може постепенно да се стесни и пътя да се определи само за към НОИ. Тоест, примерно, или не изцяло изземване на тези пари, но във времето, нали, те да постъпат в този общ пулинг, който ще е като НОИ. Аз затова хем на шега, ама хем и на сериозно го казвам, след като ще има стрес-тестове на пенсионни фондове, на застрахователни компании и здравно застрахователни и така нататък, ами какъв е стрес-теста на Национална здравноосигурителна каса и ще има ли стрес-тест на НОИ? Да видиме пък при така събраните, както е приемно първия стълб, средства, има ли достатъчно резерви и капитал и какви са там актюерските изчисления. И още от сега трябва да ви кажа, че повече от 50%
от парите, които се плащат от НОИ, с субсидия от държавния бюджет всъщност. И в момента, и тази година е така. Тоест не е преодоляна там тенденцията, но и да се самоиздържа. Има още доста време, а и пак там демографията не е в полза на това нещо, тъй като намаляваме като население, намаляват младите хора, които влизат в трудоспособна възраст и оттам са по-малко хората, които за по-дълъг период ще плащат осигурителните вноски, примерно 40 години стаж и ще могат да пълнят и единия стълб, и другия. Кажете ми, кога трябва да бъдат изплатени първите пенсии по втория стълб? Около 2021-2022, някъде там ще започне, да, защото... Около 5 години. Да, може би около 5 години са. Но всъщност истината е, че до момента пенсионните фондове вече са изплатили около 1 милиард лева на хората. По различни причини, починало някое осигурено лице или инвалидна пенсия или нещо друго. 1 милиард вече са изплатени на хората от фондовете. И е имало наследяване. Такова. Да, да, има наследствени пенсии. Починали осигурени лица. Фондовете работят. Фондовете функционират. Проблема, който коректно се поставя, е ама пенсиите, които ще ги дават, са малки. Всъщност, малка ще бъде пенсията от втория стълб, ако са малко вноските, които си правил. Няма как да няма вноски, а пък да има после голяма пенсия. Значи, тук има проблем определено. Тежък момент беше безспорно икономическата криза. В целия свят пенсионните фондове в един момент се разлюляха, защото фалираха борси, изгърмяха компании, в които се инвестираха. Гръмна балона с имотния балон. Това повлия на всички. Но истината е, че фондовете вече излезнаха за миналата година при отрицателна доходност. Те имат горе-долу средна около 3%, малко под 3% доходност имат. Нали, има фондове с по-голяма доходност. И то пак имам при отрицателна инфлация. Това означава, че парите на хората вътре са увеличили се. Нараснали са, съхранени са. На всичкото отгоре тази система функционира само от няма и 20 години, от 18 години. Не може да им... Например, когато се правиш система, се предвиждаше как постепенно да нараства вноската в тези фондове, да нарастват спестяванията на хората. Всъщност, с годините се отказвахме от това нарастване. Тя стои ниска, малка е вноската. От тук спестяванията са малки и от тук няма как, ако са ти малки спестяванията, да очакваш голяма пенсия. Ние създадахме проблеми, всъщност по този начин, на самия инструмент пенсионен фонд. Нека да погледнем и някои примери на други държави. Примерно една малка държава като Литва и една друга по-голяма като Полша. И двете имат тристълбов модел. В Литва общо вноските по трите стълба съставляват около 23% от дохода, който се взима. А пък в Полша е около 20%. Тоест нашите вноски осигурителни все още са далече от тези нива. Не казвам, че трябва автоматично да копираме тези примери, но очевидно е, че нашите вноски трябва постепенно да растат и да настигат някакви такива нива, за да има и достатъчно натрупване. Чакайте се, да не говорим толкова обобщено, но при максималното осигуряване в България, което е в момента 2500-2600, нямам представа, 2600, какъв процент от тези пари отиват за втора пенсия? 5%. Значи, хубаво казахте за максималното осигуряване. Тук е още един въпрос. Съжалявам, че се намесвам, но дали тези промени, които се предлагат сега, ще мотивират хората да продължат да се осигуряват на реалната си заплата и на реалните си доходи. Защо? Ами защото тези, които до сега, аз примерно съм един такъв, който съм се осигурял повечето време на максимума, и ако в един момент парите, които ще изплащат от втората ми пенсия, се смесат с на всички останали, и в един момент да не би да се окаже, че за сметка на това, че първо аз няма да си унаследявам пенсията, второ, окей, гарантирано ми е, че ще получавам до преживяване втора пенсия. Ма тя може да е средно аритметично. Но тя може, точно така, както казахте, и може да се получи средно увеличение на пенсията. За тези но за сметка на това, което пък аз съм внасял в повече. Тоест, мисля, че точно това предложение може това да постигне такъв ефект. Да обесърчи
да демотивира хората да продължат да се осигуряват дори малкото такива останали на истинските говорите си доходи. Говорите за самоосигуряващите се. Защото всички останали по презумпция да, се осигуряват във втори стълб така. И се осигуряват втория стълб, в който работодателя реши точно в повечето случаи. Но така че нямаме голям право на избор. Но по някой път се достига оговорка между работодателя и служителя да не се осигуряват на истинската си нали, заплата, а на по-ниска. И то, това е недоверието, да, точно. Това е недоверието, че ако и сега се организира по един такъв пулинг, нещата се организират, може да се демотивират хората, защото средно може да нарасне пенсията, но ще е в ущърб на тези, които са внасяли повече. Това ли са единствените рискове? Тези, които изброихме, че можем да имаме една и съща пенсия, всички да имаме еднакви втори пенсии, това, че може да се стигне до това, но и да се пренасочим към НОИ? Големият риск, всъщност, два са големите рискове. Първият да помисля, че съм ви се карал, не ви съм се. По никакъв начин, не. Просто обратно, примете, че понякога всички ние сме граждани, имаме право всеки въпроси да задаваме. Това са нашите лични пари, това са нашите пари. Точно и аз за това искам да лошо ще прозвучи, но да образоваме хората. Mm-hmm. Много от хората наистина не знаят, как да проверят, как да видят, какво. Мислят си, че е много сложно. Въобще не е толкова сложно да видиш какво става с твоите пари. Ти можеш да видиш дори твоите пари как са били инвестирани днеска. В какво? Днеска инвестираха моите пари в Daimler Benz. Или ги инвестираха в Лукойл. Или някъде с другата. Да, извинявайте. Такива големи, дето не са. Добър. Да се окажа, няма нищо. Но другия голям риск всъщност е липсата на анализ. Съжалявам, че трябва да го кажа и да го повторя още. Но става дума за управление на близо 8 милиарда лева вече, които ги има. От тази гледна точка, ако малко като слон стъкларски магазин почнем да пипаме без да знаем до какво ще стигнем, риска да се сбърка много голям. Това, което трябва сега да се направи, пак повтарям, никой не е казал, че законодателството не трябва да се развива. Обратно, ако трябва всяка година да търсим по-добро решение, това е идеалният вариант. Но на базата на този проект, който сега е направен, да бъде направена оценка, така наречената оценка на предвидителна оценка на въздействието, до какво ще доведе, няма такава оценка. Това е тревожно, защото когато не знаеш къде отиваш, винаги отиваш някъде другаде. Министър Горанов каза, че е готов да оттегля предложението. Каза, че ще се съобрази с препоръките, така че да видим. Не е непременно необходимо да се оттегля цялото предложение, по-скоро да се съгласува и да се доразвие. Примерно, аз имам следното предложение. Какво става с инвалидните пенсии? Ами нека държавата да се ангажира, нали, примерно, защото в това предложение не видях да се говори никъде за инвалидните пенсии, нека да се ангажира държавата да се оправят нещата с инвалидните пенсии, защото очевидно инвалидните пенсии са една пробойна, голяма, от която изтичат от НОИ доста средства. И една част от инвалидните пенсии са фалшиви, ментета. Това беше приоритет, доколкото се така, спомняваме. Нека това да го видим, бих го предложил като допълнение за разглеждане и към този, нали, законопроект. Другото, което е примерно, извинявайте само, другото, което е, нека повече да свързваме всички промени в пенсионно-осигурителния модел, тъй като той е спестовен модел, с демографията и с растежа на доходите. Тоест от тук да изходиме за екстраполация, нали, и правене на модели, включително и математически модели, как ще се развие средната пенсия, ще има ли достатъчно пари за преживяване за всички. Дали дълголетниците да дигат всяка година заплатите, а не на 10 години веднъж, например. Вижте колко добре звучи, ако вземем пък и това да направим. Дано успеем, ама се съмнявам. Заповядайте, господин Нейков. Вие споменахте нещо, не бях се замислял, но а къде всъщност е министъра на труда и социалната политика в цялата история? Вероятно, при обсъждането сега ще трябва да се включи и да каже какво най-доброто. Правилника на Министерския съвет пише, че Министерството на труда и социалната политика е отговорно за осигурителната система. Чух, че е споменал министър Калфин, че той въобще не е виждал този законопроект. Нещо не е както трябва. Не може да не си говорят министерствата. Не може министерство, което е отговорно за един процес, да научава заедно с гражданите какво прави друго министерство в неговата градинка. Тоест, затова казвам, че трябва да се седне и всички
всички идеи, които ги има, защото има много други. Има проект, разработен от Комисията за финансов надзор. Има проект, разработен от пенсионните дружества. Нека всичко това да бъде сложено на масата и много внимателно, коректно, експертно да бъдат обсъждани и добрите предложения да бъдат взети под внимание. Добре, ще видим какво ще се случи 14 дни общественото обсъждане. Министър пак каза, че може би няма да го внесе в Министерския съвет. Да видим какво ще е финалното решение. Благодаря ви, интересен разговор направихме.